Име. Да, чувам ви от Димитровград, Илия Запрянов, здравейте. Кажете, господин Запрянов. Темата е много важна и искам да внеса яснота при дискусията, за да бъде тя по-съдържателна и позитивна. Какво имам на предвид? Значи, първо за световния тероризъм. Господа, тероризма е инструмент на глобализма. Това трябва да се запомни. След като пролетарията ни изпълни своята историческа мисия да унищожи буржуазията, т.е. да демонтира индустриалното общество, което пречи за глобализма, новият изпълнител на тази роля е тероризма и не го търсете и не искайте да бъде унищожен, защото ние нямаме нито сили, нито финанси, нито средства. Към господин Димитров имам един така въпрос. Той спомена за вечните интереси и за вечните приятели. Значи тази поговорка не е вярна, тъй като аз чета окултно. Истинската поговорка, която работи в живота, е следната. Ние нямаме врагове, нямаме приятели, а имаме учители. Ако имаш добър учител в живота и в политиката, ако имаш добър учител, няма да имаш врагове и ще имаш приятели и обратно. Е, кой е учителът, който дава тази гаранция според вас? Учителя на нацията е държавникът, който мисли за така наречения национален егоизъм, който единствено и само чрез българския национален интерес тълкува световните събития, чрез българския национален интерес. А нашите политици сега за сега, ето и вие, бачо Степане, се хващате за тероризма и си в угода на световния глобализъм по този начин. Защото тероризма е инструмент на глобализма. Добре, но вие се опитвате да ни върнете в романтичното минало за оня държавник учител, който ще ни изведе от, така да се каже, от блатото на балканските ни така съмнения и страхове и ще ни поведе някъде си. Та работа с месия не става, господин Запрянов. Покажете ми една страна, в която е успяла по този начин да се отърве от тия страхове от тероризма. Кажете една страна, дайте един пример. Давам пример, Исландия излезе от Европейския съюз само и само да запази рибните си пасажи и рибните си... Ема Исландия, кой ще, моля ми се, къде ни праши? Не делят Европейския съюз, за да ни делят своите национални богатства, защото става едно ограбване. И нека да завърша. Сега, господин Димитров, моята версия за акта в Бургас е следният, т.е. терористичен акт. Значи, и това е израелска работа. И не случайно потвърлиха някаква си шофьорска книжка. О, Боже мой, кой е той идиот, камикадзе, който ще носи лични документи. И книжката е специално от Съединените щати, за да могат Съединените щати да подготвят алибито, да подготвят версията, че връзката е с Иран, тъй като друга държава надали ще бъде в угода така на Израел, както го прави Съединените щати. Да, но, кажете. Добър ден и на вашите гости. Така както е формулирана темата ви, дава възможност да взема отношение и по двата пункта. Първо, по трагичния инцидент и второ, във връзка с мониторинговия доклад на Европейската комисия. Сега, естествено е, че когато става въпрос за такъв атентат, причинил такива жертви, първото нещо е човек да изкаже съболезнования. И аз изказвам съболезнования на близките на пострадалите. Второ, вие подозирате, че аз съм интелигентен човек и няма да размахвам версии, както си позволяват да правят някои в публичното пространство. Съвсем пък няма да бъда като Запрянов. Към него само един добронамерен съвет. Да внимава наяве да не го посетят марсианците с големите рога, ще му шибат задника, така че... Не, докторе, вие както се правите на интелигентен човек, от време на време интелигенцията ви, интелигентността ви избива малко. Така, сега ще направя, доносника ще направи един донос и срещу вас. Казвайте по-бързо. Защото и вие преди малко казахте, а и много често така разпространявате от екрана, пък на всичко отгоре намирам потвърждение и в думите на паси, в първото интервю, което излъчихте, във връзка с това, че видите ли, премахването на кадрите на държавна сигурност разсипало нашите служби. Ами, това съвсем не е вярно, по простата причина, че на местото на тия кадри дойдоха други кадри, млади кадри, които бяха обучени в специални школи
на нашите нови партньори, и които партньори все пак не са глупаци и от тия, бих казал, школи пускат кадърни хора. Е, да, не, видяхме, господина Димитров, видяхме какви са тия кадърници, както ги наричате вие. Видяхме какъв е шефа на разузнаването, някакъв местен шериф, дето го назначиха, дето вместо него излиза министърът на здравеопазването да дава прескон. Къде е шефът на разузнаването? Къде са ония дипломати, които господин Костов назначи, педерасти, ексхибиционисти, дето са насякъде сега в момента по висшите постове на външната ни дипломация? За това ли защитавате вие тази теза, че разузнавачите пречеха на тази висококултурна среда във външно министерство? Вие мимоходно обвинихте в липса на интелигентност, връщам ви жеста, като ви кажа, че споменаването от вашите уста на името на господин Костов в негативен план не ви носи позитиви. Както идея да приключиме. Ясно е, примерно, школата Гармиш Партенкирхен, която наши военни и цивилни се обучаваха там, излязаха от там, получиха се от... Да, ама аз пък ще ви кажа, че в школата в Гармиш Партенкирхен преподава един служител, бивш на ПГУ, на първо главно управление, който го изгониха за предателска дейност. Ето какви са преподавателите в тая школа. Защото много знаете вие, тъй като сте страшно интелигентен, да ви го казвам за ваши сведения. Да. Нека да приключим тая тема с това. На местото на старите служители дойдоха нови. Колко са били... Един го хванаха наскоро, че продава цигари на женския пазар. Също такъв много способен. Благодаря ви, докторе, разбирам вашата теза.